Дами и господа, това е Филип Събев. Той ще ви обясни какво стане, какво намери. Намерих си въдичка. Намери си въдичка? Слушай, дръж малко. Това е Бедър Михайлев, той ще поддържи малко. Малко. Сега, ето така. Да. Намерих си въдичка. Обясните какво правите в момента. Значи сега ще хвърлям, ето това е. Да, те да видим отблизо така. Да. Да ви покажа ли как ще хвърлям? Да. Да ви покажа ли? Ще е хубаво, да. Добре. Не целим? Ще хвърлям. Хайде, бързава, какво ще кажа? Вземем малко, отпускаме месената. И сега чакаме. Да клъвне. Малко трябва да се измести, обирате леко, снимай. Трябва да се обере така. Да не седи така. Нали? Нали? Ето, вижте върха си отмърда леко. Сега трябва бързо действие да засечем. Оп, ето. Ето. Да го видим отблизо. Чай, че много се мърда. Мърда още е жива. Това е нашата риба. Колко ли там? Значи тук беше. Чакай само да отворя устата. Тук беше кукичката, има ето вече остатъци от месената, може да ги премахнем. И рибата вече, само да я гледам. Рибата е готова за ядене. Приятно ми беше, аз съм Филип. И това беше учение по риболов и приготвяне на риба. За 5 минути. Чао. 2 минути и 7 секунди. Снимам вече. Снимам вече, искам да наблюдавате. Да ми кажете кога да изкочим. Ще бягаме всички към него. Ай! Ай! Ето! Пешо не скочи. Той провали всичко. Това си друг Пешо. Сега? По-добър от сегашния Пешо. Пешо? Това е моя крак, аз сретнах Пешо. Това е Пешо, Пешо ще